Здравейте, гледате Лице в лице. Честита нова година и честити нови реалности. На медийния фронт нищо старо не е забравено, нищо ново не е измислено. Но не съвсем. Има малки модификации. Натискът придоби и някои модерни форми за цензурата. С отсъстващи гости с политическо мълчание. Преди списъците бяха тайни, сега станаха явни. Всеки си съчинява герои, антигерои, включва ги в някаква редичка. Аз, например, попадам във всички формати. В списъка от 12-те журналисти, клатещи стабилността на държавата, в списъка за разкарване от ефира, в този на демократите и в този на статуквото. Да попаднеш в полезрението на алчните, арогантните, влиятелни субекти е травматично. Няма да отрека. Но калната вода на диванните фейсбук тигри и на жълтите медии бухалки вони. Добрата новина е, че ако нямаш зависимости, никога не се потапяш в нея. Защото има разлика между това да имаш пристрастия и да имаш позиция. Едното е за домашна употреба, другото за обществена. А третото, ако журналист служи на други господари, освен на зрителите си, е отвратително. И нека всеки е толкова добър в работата си, колкото изисква от другите. И още нещо. Тези дни чувам много разкази за миналото от хора, които искат да легитимират настоящето си. Но нека в полумрака на спомените не се промъкват несъстояли се геройства и да не пишат сценарии за чужди спектакли. Да бъдеш свободен е личен избор, който избор се плаща лично и е готов да понесе цената си. И всеки, който е готов на това, има моята подкрепа. Надявам се и вашата, защото най-доброто предстояло. Но крайно време е да ви представя моя първи гост днес, Радан Кънев, евродепутат от ЕНП, а иначе излъчен в България от ППДБ. Здравейте, господин. Здравейте. Всички имат и вашата подкрепа, нали? Които отстояват свободата на словото почтено и без зависимости. Това е един от най-големите въпроси, пред които сме изправени като общество, защото свободата на словото, медийната свобода е основата на правовата държава. Без нея тя няма как да се развива. А не е случайно, че дебатът за свободните демократични общества винаги е започвал исторически. Тогава е било свободата на печата, защото само това е имало. В дебатите за Търновската конституция в България свободата на печата има или няма цензура е основният дебат, всъщност политически, между консерватори и либерали. И от тогава българската политическа традиция с една зашеметяваща победа на либералите в Учредителното събрание е всъщност тази най-демократична, както казваме, или една от най-демократичните за времето си конституция, защото тя отхвърля цензурата върху медиите. Тогава медиите са били печата, вестниците. Сега медиите са всичко. Сега свободата на словото има много различни измерения в електронния свят, но продължава да има и най-традиционното измерение. И то е, знаете ли, аз съм един от активните автори на Европейския регламент за свободата на словото. И там се разглеждат два елемента, два много съществени елемента. Единият е редакционната свобода на журналиста от неговия собственик. Тоест, това, което в България се говори, че тъй като една медия е една голяма частна компания, то собственика може да прави каквото си иска, просто не е вярно. Това противоречи на отдавна установени норми на свободата на словото. От друга страна, и това за мен е много по-важно, то е свободата на медията, независимо публична или частна, от това държавата да се намесва, независимо дали са своите публични или сенчести ченгеджийски структури. И това е според мен най-страшното в България. Това е един важен елемент от сложната мрежа от зависимости, която наричаме модел Пеевски. То е дали всъщност българските служби, българските ченгета се занимават с натиск върху медии, и то частни медии, но и да са публични, не е по-малък проблем, за това да отстраняват журналисти, да свеждат редакционна политика на собственика, а той да свежда на журналиста, което вече е второ нарушение. Ние всички знаем, че сме изправени пред много големи предизвикателства и всеки, който вземе решението да бъде свободен на мястото си като журналист, си носи кръста. Има и пълната ми подкрепа, да. Да, и той трябва да е готов във всеки момент да понесе тази отговорност, защото, казвам ви, това не е лека работа. И вие го разбирате съвсем. Добре. И така, сега вече по темите, заради които ви поканих.
освен за да поговорим за свободата на словото, свободата на медиите и достоинството на хората, които работят в тях. Вие какво разбрахте от позицията на Евросъюза по отношение на отвличането на Мадуро и американската намеса там? Трудничко ми беше да... Разбрах за пореден път очевидното, и то е, че Европа няма нужното ниво на съгласуване и обща външна политика. Позицията на Европейската комисия е най-малкото общо кратно между позициите на основните държави в Европа и мълчанието на голяма част от държавите. На голяма част от тях именно. Но ако погледнем внимателно какво казаха различните правителствени говорители, ще си обясним и защо Европейската комисия излиза с едно, нека да го наречем, кухо изявление. Кабинета на Санчес в Испания... четох, не можах да формулирам изречение. На Санчес в Испания се ползва с подкрепата на крайната левица, той е коалиционен с крайната левица, тя има близки отношения още с Уго Чавес и след това с Мадуро. Затова и Санчес излезе с тази остра редакция. Излиза с позиция близка до латиноамериканската левица. В Италия Джорджа Мелони иска отчаяно да демонстрира някаква форма на близост с Тръмп, въпреки че разбира, че няма всъщност италиански интерес, който да съвпада с тази политика. И тя заема една позиция, която е по-скоро уклончива. Външният министър заема една позиция, която е по-близко до подкрепа към Тръмп. Макрон и Мерц заемат едни много категорични позиции, които са в защита на демократично избраните лидери на Венецуела. Защото 1924 година Венецуела имаше президентски избори и всички държави по света отхвърлят легитимността на Мадуро в новия му мандат, с изключение на Китай, Русия, Иран и още няколко откровени диктатури. Тези, с които търгува обаче Мадуро и въобще тази... Интересен момент тук е, че Съединените щати признават Едмундо Гонсалес за законно избран президент на Венецуела и признават Марина Мачадо за законно избран лидер на опозицията и международен представител. Всъщност на тези, които спечелиха изборите. И в следващия момент Тръмп казва, че не желая да работи с тези хора, защото те нямали доверието и уважението на съгражданите си. Значи как си признал победа с над 60%, а след това казваш, че няма доверието на съгражданите си. Тук очевидно има едно дълбоко травмиращо, бих казал, противоречие в американската позиция, което Макрон и Мерц, слава Богу, не споделят. Те категорично казаха, че Венецуела има своите законни демократично избрани представители и те трябва да водят един процес по демократичен преход. Какво разбрахте за българската позиция? Но ще има ли демократичен преход? Ще има ли? Е най-важният въпрос, защото към момента на мен ми изглежда, че Тръмп е постигнал сделка с хунтата, която беше зад Мадуро. Мадуро, да не забравяме, все пак беше един шофьор на автобус, изтикан от Чавес напред, по-скоро като някаква така простонародна, харизматична фигура. А отзад е военната хунта, отзад са криминалните картели, а отзад е една много опасна, много сериозна властова мрежа. И паравоенни организации, доколкото четох и разбрах. И то множество. И то множество. Които вършат черната работа. И в тази ситуация, с легитимирането на вице-президентката на Мадуро, всъщност Тръмп изглежда заема позиция, ние нямаме нищо против държавата да остане диктатура, ние нямаме нищо против народа да продължава да бъде мачкан, репресиран, свободата на словото, свободата на политическо изразяване да бъдат потъпквани. За нас важно е обаче да вземем петрола. Това е позиция. Той инфраструктурата, каза той, ние ще я построим. Това е позиция, това е сделка, в която Европа не може да участва и аз наистина бих очаквал от Европейската комисия позиция подобна на тази, която заеха Туск и Мерц, а не на тази, която заемат Санчес или, примерно, Орбан, който днес каза най-неразбираемото нещо, че това било свидетелство за края на международния либерален ред. Мадуро и либералите е много странна нищо не разбрах сега. Мадуро от либералния ред ли е, против ли е, това добро ли е, лошо ли е? Кажете обаче, чухте ли нещо за българска позиция? Някакво изявление и някаква реакция? Има няколко ясни позиции от политическата сила, от която аз съм част, от Продължаваме промяната Демократична България, които в голяма степен съвпадат с моята позиция. И то е, че има демократично избрани лидери на тази държава. И единственият вариант за успешен демократичен преход е тези лидери
да водят венецуелския народ по този много труден път. Ние знаем колко е труден. И по пътя на скъсване с военната хунта и организираната престъпност. Едно скъсване, което ние в България 30 и няколко години след нашия преврат от 89-та година още не сме напълно осъществили, трябва да си даваме сметка. Ето така стигаме неусетно и много близо до следващия ми въпрос. Чии бяха протестите? Имате ли някакво обяснение за тази гавра, която си позволиха мнозина да обиждат протестиращите, да казват, че те не знаят какво искат, че те били пролетариат, че протестът бил организиран от АИКБ? Кому беше нужно тези хора да бъдат така обиждани? Аз по никакъв начин не мога да отговарям за паническите изявления на хора, които са оплашени от протестите. Аз не съм оплашен от тях, аз съм обнадежден от тях. И чии бяха протестите е въпрос безмислен, защото фактите са ясни. Протестите бяха организирани от Продължаваме промяната Демократична България, което е нещо много хубаво. Това е една голяма стъпка напред спрямо времето, когато политиците се криехме от това да водим протестите. Това беше голяма грешка. Аз съм участвал в такава грешна политика. Но броя хора, които се събраха в София и в десетки градове на страната, показват, че протестът далеч надвиши симпатизантите на организаторите и се превърна в едно масово народно движение. Защото само живите хора, които бяха по площадите, бяха повече от нашите избиратели, не от нашите активисти, не от нашите членове. И това е нещо наистина внушително, нещо наистина впечатляващо. То е и за нас голям политически успех, защото голяма част от политиката е това да привлечеш повече хора от тези, които са ти без друго лоялни. Да предложиш идеи на едно мнозинство от гражданите и това е, което трябва да се случи в предстоящата изборна година. Добре, но според вас смяната на лозунгите, така да се каже, на протеста, до какво доведоха? До оставката на правителството или доведоха до смяна на модела? Според вас, някой осъзнал ли е срещу какво протестираха хората? Взел ли си поука? Виждате ли разлика в поведението? Аз мисля, че хората много ясно знаеха срещу какво протестират. И протестите имаха две посоки. Едната беше икономическата. Аз не подценявам факта, че точно бюджета стана повод за първия огромен протест. Много хора, виждам, подценяват този икономически аспект. Но когато видиш десетки, може би стотици хиляди предимно млади хора, защото първият протест беше най-младия. Всички тези млади хора продължиха да идват на следващите, но там вече имаше всички поколения, както казаха някои души, и ветераните на прехода, и хора от поколението на 60-70 годишните днес, които са били на всички протести, на всички площади от 89-та година насам и са хора, на които дължим като общество изключително много. Но в първия протест, който беше фокусиран върху бюджета, хората бяха изключително млади и аз виждам тук един елемент на забележителна зрялост, който истински ме обнадежди. И то е осъзнаването, че България се движи в изчерпан икономически коловоз. Че политиката на усвояване на обществени средства, били те европейски или от нашия бюджет, вместо на инвестиране, че политиката на конкурентност чрез ниски заплати е изчерпана, това е един коловоз, който свършва. Един влак, който върви към дерайлиране. Макар все още да има инерция, тази инерция може да е опасна, ако те води на никъде. И че тази политика вече започва да обременява именно младите хора, именно следващите поколения, с неизбежно дигане едновременно и на данъците, и на дълговете, защото това предложи правителството. Едновременно дигане на данъците, дигане на дълговете и никакви градивни инвестиции срещу тези пари. Това нещо хората в България го разбраха и е ясно, че тези хора, които наричаме поколението Z, Gen Z, аз често се шегувам, че през 1997 година явно аз бях Gen Z, защото тогава аз бях на 21-2 години и студент в Софийския университет, виждат, че те имат нужда от национална икономическа политика, която да дава хоризонт за тяхното поколение. Да не ограбва поколението им, а да създава възможности то да бъде по-богато от нашето, както трябва в едно здраво общество да бъде. Другата линия, разбира се, която много
много оптимизъм вдъхна това, че събра повече енергия, отколкото през 13-та или през 20-та година. Имате ли обяснение защо? Имам, да. Героите бяха същите, поколението беше различно. Защото модела, да го наречем завладяната държава или дълбоката държава или модела Пеевски, както с лекота персонифицираме, но той е много отпреди Пеевски и няма да си тръгне с Пеевски. Този модел е враждебен, бих казал дори вражески, за хората, които са икономически независими. Икономически независим не означава човек, който има бизнес. Много хора с бизнес са икономически зависими, за съжаление, в България. Означава човек, който знае, че има образованието, квалификацията, енергията, смелостта за това да управлява живота си сам и да не чака на властта тя да го храни. Слава Богу, в България през последните 2 десетилетия тези хора се увеличават постоянно. И в по-младите поколения те са много повече, отколкото в предишните. Това самочувствие, знаете ли, няколко млади хора, които така се радвам да нарека приятели, част от тях сме обучавали в Академията Атанас Буров през последните вече 8-9 години. Хора на по 22, 3, 4 години казаха много силни думи. Те казаха, ние сме европейци, ние сме родени европейци. Ние сме със самочувствие, ние знаем, че България е постигнала много, но в никакъв случай няма да се задоволим с това, което е постигнала. Ние знаем, и това много ми хареса, че ние имаме какво да губим. И тук е обяснението защо агресивните антиевропейски протести събират по няколко стотин души, а един протест ориентиран към бъдещето на България, което според огромно мнозинство от нашите съграждани европейско бъдеще, събра стотици хиляди. И сега да попитам, факта, че премиера подаде оставка и сам призна, че властта е била арогантна, означава ли, че този път властта си взе поука? Че този път направи самопризнание, реверанс към протестиращите? Не просто с оставката, а с обяснението защо я правите, защо я дава тази оставка? Означава нещо, което не би трябвало да ни изненадва тези, които следим или участваме в българската политика последните 20 години, че господин Борисов има много стабилен инстинкт за самосъхранение. И че той видя, не че тези мирно протестиращи хора ще го бият, нямаше такава опасност, или че ще превземат сградата на парламента или на Министерски съвет, че това е една енергия, която не може да бъде спряна, че едно правителство, изправено срещу тази енергия, може единствено да върви от провал към провал и съответно към политическия край на участващите партии и фигури. Така че той направи един ход, тепърва предстои да видим колко успешен, за спасяване свое лично и на партията си, в голяма степен за сметка на другите участници в управлението. Това е... Още повече той е казал, че на практика те са се държали арогантно и лошо, но не и неговата партия. Обаче има сега, от днес сякаш пълзят и социалните медии, пълзи едно предположение, че е много вероятно с третия мандат, тъй като първия и втория, вие като втора политическа формация и ГЕРБ като първа заявихте, че няма да вземете мандат и няма да справите реализация, че с третия мандат било възможно да се състави правителство в този парламент. Видях го това нещо с очите си в социалните мрежи от различни хора, с различни възгледи. Дали е някакво пробване? Нямам обяснение. Това е политическа безмислица. Естествено, че аритметично всичко е възможно. За да се случи това нещо, трябва ГЕРБ да го подкрепи. Този трети мандат, това си изцяло тяхно решение, но именно с оглед на стремежа на Борисов да оцелее отвъд тази криза, мисля, че е несериозно предположение, на което не си струва да се спирам. Неизменно в разговори, които говорим за политика и предстоящи избори, вероятно, мнозина споменават фактора Радев. Не просто като човек, който раздава мандатите и ще избере евентуално третата политическа сила и ще му се наложи да избира и служебен премиер, ако това нещо се нарича избор, но и като човек, който вероятно може да се включи в политическия живот чрез партия. За вас това ще разбърка ли картите на политическата сцена? Не бих казал да разбърка картите, защото Радев е
активен участник в българската политика, далеч отвъд пределите на президентските правомощия. Аз за това казах, този път да бъде политически активен чрез партия. В продължение на много години няма да има никаква изненада, ако той създаде по един или по друг начин политическа партия и влезе в партиен сблъсък на партийния терен. Даже в известен смисъл това би било честното поведение. Дали той ще вземе това решение, дали няма да вземе, изобщо не се наемам и нямам и намерение да гадая. А големият въпрос е каква политика той би защитавал. Другия голям въпрос, той е много свързан, е какви политически завои в момента прави Борисов и дали Борисов и Радев, Борисов със своята днешна партия, Радев със своята най-вероятно утрешна партия, не се оказват доста близки съюзници. Какво ви дава основание да мислите така? По политически възгледи. Аз не говоря за това какви са им личните отношения или какви биха им били партийните отношения. Това е тяхна работа, но ние живеем в един напълно нов свят. Свят, в който досегашните представи за европейската сигурност са изринати, досегашните представи за международна стабилност не съществуват и съответно Европа такава каквато е днес не може да продължи да съществува. И тя тогава... или ще се разпадне, нямам предвид Съюза, че се разпадне официално, но де-факто ще се разпадне на клиентелни държави, които ще търсят международни покровители, или ще стане много по-единна, много по-силна, няма да допуска подобни изявления като това за Мадуро, които са кухи и беззъби, защото няма обща единна политика. Ще има обща единна политика, ще има обща отбрана, ще има обща сигурност. И такава Европа неизбежно е геополитически конкурент и на САЩ в техния неоимпериалистически подход към момента, да не говорим на абсолютно установените имперски диктатури от типа на Китай на Си Цзинпин и Русия изтече ни времето, но аз все пак ви питах какво ви дава основание да виждате връзка между Радев и Борисов. Видимо е, че Радев флиртува от много време и с режима на Путин, и с модела на управление на международните дела на Доналд Тръмп и намесата му в Европа. Изключително груба, агресивна и арогантна, между другото. Видимо е, че Борисов се ориентира към взимане на завоя в същата посока. Защото той разбира, че той самият, като политически лидер, с наследството, което натрупа, особено в коалицията си с Пеевски, се превръща в нетърпим или най-малкото нерелевантен фактор в една единна Европа с обща политика за сигурност. Така че големия риск пред България и голямата въпросителна не е дали Радев ще се появи. Той ще се появи рано или късно, а дали Радев и Борисов ще се окажат съюзници, противопоставяйки се на политиката за единна Европа, която пък политици като мен винаги ще защитават с всички сили. Бих казал, дори за федерална Европа. Благодаря за този разговор. След рекламите ще говорим за пътя на наркопарите и политическите бури. В студиото е Филип Гунев. Здравейте. Да. Как ще определите военната специална операция на САЩ в Венецуела и отвличането на Мадуро? Със сигурност е нелегална от гледна точка на международното право, от гледна точка на вътрешното американско право. Те са си измислили различни начини, които как да легализират подобни операции. Дали е легитимна, т.е. дали е оправдана от гледна точка на някакъв вътрешен или международен интерес, там вече има възможност за разнородни интерпретации. Добре, а каква е целта според вас? Знам, че сте чели и обвинението срещу Мадуро, нали? Да, и 2020 имаше едно обвинение, сега онзи ден го публикуваха. То беше засекретено, нали? Но разсекретиха. Това, което изглежда и не само от това обвинение, ми така, ако се направи един по-контекстуален анализ, е, че да, Венецуела има проблеми с корупцията и с наркотиците. Със сигурност е един от каналите, през които
кокаина върви както към САЩ и към Европа, но обема и мащаба, който дава повод за операцията, могат да бъдат поставени под съмнение. Чух дори специалисти да казват, че става дума за 1% от пътя на наркотика, който минава през Венецуела. Тоест не звучи сякаш толкова убедително, при условие, че Колумбия е съвсем наблизо, където наркокартелите са много по-силни, нали? Ще ви цитирам два, нали, така, авторитетни източника. Единият е Американската агенция за наркотици, която всяка година публикува едни мащабни доклади с оценка на заплахата от наркозаплахата, където са изброени всички възможни картели по видове наркотици, откъде какво влиза, откъде влиза кокаина, кои са основните играчи. Ако погледнете за последните 5-10 години тези доклади, там Венецуела почти не се споменава. В миналогодишния доклад изцяло липсва. Основните наркокартели, които се занимават с вноса на кокаин, с производството е ясно, че Колумбия, Еквадор, Перу, но вноса Мексико, се нали? говори директно през Мексико и практически най-завладяната от наркокартели държава е Мексико. Но изведнъж тези обвинения, които излизат за така налечения картел на слънцата, който не се появява в нито един от тези доклади, не се появява нито и в мащабните анализи и доклади на Европол и на ООН за международния наркотрафик, но се появява в въпросните обвинения, които Американската прокуратура разсекрети. Това е някакво име, картела на слънцата, с което те са обозначили участието на висши военни в наркотрафика. Такова най-вероятно несъмнено има. И има доста така анализи, които показват, че има. Но когато се говори за картел, се говори за някаква стройна организация с цел, нали, да се правят едни печалби. И с огромни мащаби. С огромни мащаби. Поглеждайки последния анализ за европейския... Вие казвате, Венецуела почти липсва. Да, в анализа на Американската агенция по наркотици за 2025 ясно се казва, че 90% от кокаина в щатите идва от Колумбия и основните играчи са тези наркокартели, които през февруари американската администрация ги определи като терористични организации. Там пак не се споменаваше този картел на слънцето, нали, там споменаваха основните картели, нали, които са Синоа, Халиско, картела на източното крайбрежие и така нататък. Тогава какво остава според вас? Аз ще разбира се, най-лесното обяснение за мнозина е петрола. Това явно е и това, защото, нали, Тръмп каза, ние ще построим инфраструктурата, тъй като, доколкото знам, там инфраструктурата, свързана с петролообработката, не е много модерна, не е добре развита. Обаче има и още някакви тези чувам. Заради това, че отказва да търгува с долари Мадуро. За това, че се легализират други валути, като юана, например. Коя от всичките версии така звучи най-логично? Разбира се, трябва да погледнем така вътрешно-политическия интерес, защото той е основен за Тръмп. От една страна той вече цяла година говори за едната от организираните престъпни групи, която се занимава с трафик на мигранти основно, в по-малка степен на наркотици, Трен де Арагуа, която е всъщност единствената венецуелска група, която се споменава тук-там в някакви доклади. Той експулсираше, депортираше техни членове и в Венецуела, но основно и в Еквадор. Тъй, че имаме и този мигрантски елемент от една страна. Тъй, че имаше интерес, нали, тъй като има милиони венецуелци емигрирали в САЩ. Той сега казва, нали, не сега ще освободиме тук Венецуела. Сега ще ги върнем в родината им, която ни освободихме. Тъй, че има този миграционен елемент. Наркоелемента вече го споменахме. И сега, ако слушаме интервютата му вчера, което той даде на борда на президентския самолет, там за наркотици не се говореше. Там се говореше на 100% само единствено за петрол, за разговорите му с петролните компании, които той е подготвил, които са готови да влязат и да възстановят пропадналото производство на петрол в Венецуела.
И всъщност там е и отчасти и вътрешния политически интерес, тъй като през последните месеци демократите много активно атакуват Тръмп за повишението на цените. Нямат кой знае каква инфлация, нали, в сравнение с нашата е сравнима, но повишаването на скъпия живот в щатите е една от политическите теми и той ще направи всичко възможно и Венецуела, и контрола върху Венецуела, която държи близо 18% от световните запаси на петрол, ще му даде възможност той евентуално в така съвсем обозримо бъдеще да успее да намали и цените на петрола, което в САЩ, за САЩ е много важно. Макар, че някои казват, цените на петрола много малко се повишават, за да създадат такъв проблем. В краткосрочен аспект, да, но Венецуела има производствения капацитет е огромен, за да може повече да ги намери. За да може да влияе на пазара. Тя в момента произвежда 3 до 4 пъти по-малко от това, което е произвеждала, примерно преди войната в Украйна. И може би там е един друг фактор, който аз виждам, че някакси действията на Путин дадоха и зелена. Тръмп видя в някаква степен и зелена светлина за своите действия, които въпреки, че са нелегални от международна гледна точка, ще видим в съвета за сигурност какво ще се дискутира днеска, но при всички положения нямаме някаква много яростна реакция или защита на режима в Венецуела. Това, което не виждаме със сигурност, е никакъв разговор за това как той практически се договори с части от режима да продължи да му дадат контрол до петрола, но не виждаме абсолютно никакъв разговор. Вице-президента, който си от същия отбор, така да се каже, ще бъдат заедно. И не виждаме... Скара се в началото, скарай се в началото. Не така, не прави така и след което явно са се договорили. Да, той вчера по време на това пространно интервю, което даде, съвсем ясно каза да се разбере тия неща, които тя и говори публично са едно. Когато тя си говори с мене, разговор е съвсем друг. Той това оказа почти едно към едно на въпрос на журналист, защото тя говори такива неща публично. Той каза, тия неща си ги говори публично, като си говорим с нас. И също много интересно, те му казаха, но вие не мислите ли, че вие отвлякохте Мадуро, че това е нарушение на международното право? И той, отвличане е добър начин да се опише това, което направихме. Аз нямам проблем с този термин. Атрактивно е. Как гледа отвличането? Интересно е как вътрешно-политически, както ви казах, от гледна точка на вътрешното законодателство, тези действия са легални. Щом има обвинение на прокуратурата? Не само за това. Те си приели един специален закон, който дава право на ФБР, ако има престъпления, които засягат САЩ, ФБР да извършва действия на територия на друга държава. Как засягат САЩ? Те заради вноса на кокаин. Разбрахме, че наркотиците са но той по същата логика, нали? Всяка една страна, от която идва наркотици от Латинска Америка, може да бъде следващата. Той спомена Колумбия. Той спомена Колумбия, каза, че там не вижда никакъв проблем това да бъде. Но другият елемент е, че те си приели и друг закон, който казва, че когато агенти на ФБР извършват операции в друга страна, армията трябва да ги защити. Имат задължение да защитат държавни служители, извършващи операции в друга страна. И с този втори закон си легализират участието на армията, която всъщност отива там, за да защити 5 агенти на ФБР, които да извършат физически арест. Но това естествено и двата закона изцяло игнорират международното право и казват, че те са валидни дори когато те са в разрез с международното право. Аз мисля, че това, което предстои да видим, то няма много паралели в историята на САЩ. Дори Панама е нещо съвсем различно, нали? Там разликата е, че било все пак легитимно признато правителство, докато тук Мадуро преди е бил легитимно признат, но 2024 вече не е признат от американското правителство. Но има много така пространна практика за съдене на наркобарони в САЩ. Самите племенници на жената на Мадуро преди няколко години бяха осъдени за наркотрафик и за това как те са използвали включително и президентския самолет, за да
транспортират наркотици. Финално изречение. Предстои да видим нали, как ще се развие и какви доказателства ще извадят за неговото участие. Несъмнено има, но това, което видяхме, беше, нали, поне публичното говорено, беше една така димка, зад която да се скрият истинските интереси. Благодаря за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте лице в лице. До утре. От мен спокойна вечер.